На къде ни води така нареченият двигател на Европа Германия? Новият военен министър Писториас каза: наборната военна служба може да стане задължителна, ако няма достатъчно доброволци да се противопоставят на Русия. От 2011 година военната служба не е задължителна в Германия. Писториас също така каза, че това е препоръчено от НАТО на Германия и през 2026 година общата бройка трябва да е 460 хиляди войници, 200 хиляди от които на постоянна служба. Не е решила новата коалиция на Мерц. НАТО им бил препоръчал да направят това колко удобно. Никой не е питал хората дали искат такова нещо. Отвън са им казали. Хубаво е да се отбележи, че Втората световна война не е свършила 1945 година, а 1990. След 1945 година Германия е разделена и поставя света в 45 годишна студена война, която завършва с обединението на двете Германии с международен документ, който се казва Treaty of the Final Settlement with Respect to Germany. Сега ще преведа. Това е документ за последния начин, по който ще бъдат уредени нещата във връзка с Германия. Защо ви го казвам на английски? Защото думата final се използва от Хитлер за решаване на един друг техен проблем. Сега тук така са решили да си нарекат документа, който е подписан 90-та година. Известен е още като 4+2 договор на страните победителки във Втората световна война. САЩ, Русия, Англия, Франция. Като имайте предвид, че Франция не е участвала много, са я завряли там, за да има все пак две някакви сили. И плюс тях двете Германии. Т.е. 4+2. Победителите 4, 2 Германия разделената. Федерална република Германия поглъща Германската демократична република и тя повече не съществува като държава. Договорът разглежда условията и в артикъл 3, параграф 2 се казва, че бъдещото правителство ще ограничи до 370 хиляди души армията си, като сухопътните и въздушните войски няма да надвишават 345 хиляди души. Това, което пробутва военния министър Писториас, е с 90 хиляди повече, което е явно нарушение на договор. Вече казахме, че НАТО ги посъветвали, но в НАТО сме и ние. Значи трябва да питаме Росен Желязков или Кучияшемо Борисов, защо са решили така и обсъждано ли е това. Очевидно не е в медиите или са им го наложили от фондация Науман. Борисов сам се хвали, че е yes man и че слуша каквото му каже Меркел и от Германия. Това е друг въпрос. Трябва да обърнем внимание и на артикъл 3, параграф 1, който много ясно казва, че ФГР и ГДР, това са късите имена на държавите тогава, се отказват да развиват, произвеждат и управляват ядрено, биологично и химическо оръжие и че Обединена Германия ще спазва този поет ангажимент от тях. В момента на територията на Германия има поне 20 броя ядрени глави в американските военни бази, може би и повече. Това е част от ядрено споразумение на НАТО, което е в разрез с предходния договор и не спазване на договорката при разпада на СССР, нито инч разширяване на изток, а пък в източна Германия също така не трябва да има бази и разположено такова оръжие, за да може евентуално времето за реакция да е по-дълго, ако все пак се изстрелят такива ракети от германска територия към Русия. Знаем за наполеоновите амбиции на 60-годишната ядрена програма и ракети на Макрон. Без да се притеснявам, наркоман, дето го бие мъжа му съпруга, учителка.
Но това е друга тема за борба на надмощие в Европа, която сега няма да навлизаме в нея. Но въпреки всичко е подобно. Разпространяване на френски ракети на територията на цяла Европа. Това е явно нарушение на договора от 1990 година. Няколко неща. Двете Германии са се съгласили с условията на договора, за да им се разреши да станат една държава. 90 000 души повече войници е тестване дали ще мине номера и после да се продължи с увеличението. Това е част от подготовка за война между Европейския съюз и Русия, въвличайки и НАТО, а ние сме членки и на двете организации. Може да се предположи, че Европейския съюз, обединен проект на ЦРУ, вече има разсекретени документи за това, и победена Германия е това за Четвъртия райх. Първият европейски комисар е Халштайн, външния министър за отношенията между Хитлер и Мусолини. Структурата на Европейския съюз е същата като тази на сталинистка СССР, нещо за което са му завиждали демократите в Европа и сега ни го прилагат на практика по други думи и заглавия. Изнесените капитали от фашистите след войната са били върнати в Германия в частния сектор, а парите за плана Маршал за възстановяване са заеми към други държави и банки, които съвсем доскоро се изплащаха. Говорейки за банки, Европейската централна банка е своеобразен наследник на Райхсбанк. Ръководството не е ясно как се избира и не подлежи на одит, но казва на Европейската комисия какво да прави и управлява еврозоната, в която ни тикат в момента да влезнем. Методите и начините, по които Райхсбанк работи, в момента са абсолютно идентични с тези на Европейската централна банка. А те са довели до война тогава. Замислете се дали не се води Европа към война сега. Множество от лидерите на Германия са с дядовци нацисти, а други лидери, като този на Украйна, явно симпатизира на фашистите. А на Туск, дядото се твърди, че участвал в строителството на концлагерите. Великолепната четворка: Мерц, Макрон, Стармер и Туск. А къде са другите 24 лидера на държавите от Европейския съюз, не е ясно. За 17-тия пакет от санкции говорих във видеото с заглавие 20 май 2025 година. Фашизмът се завърна в Европа. Бих добавил официално. В него говоря за свободата на словото и правото на собствено мнение и двамата немски блогъри, попаднали под санкциите на Европейския съюз, на който им се отнема правото без съд и присъда да работят, да пътуват, както и конфискация на пари и имущество, само защото имат различно мнение от това на провалената военна министърка на Германия, по-настоящем шефка на Европейската комисия фон дер Лайен, с изчезналите СМС-и за ваксините за COVID. Все пак трябва да кажем, че първо се осъзнаха хората от източна Германия, защото на тях им е до болка познато как работи смесицата от комунизъм и фашизъм. Двете страни на една и съща монета. И АФД и партията на Сара Вагенехт се опитват да спрат бавно пълзящия фашизъм и благодарение на тях и хората от Запада започват да се осъзнават за това, което става. Не забравяйте, че Германия е причинила две световни войни и в последствие заради нея се е налагала студената война, естествено с помощта на световните елити, открито и задкулисно. Сега, ако се започне ново въоръжаване, а то е основа в момента на фон дер Лайен, 800 милиарда за въоръжаване, прерастващо в 3% годишна данък за въоръжаване, което ще доведе до общ данък на всички европейци за поддържане на военна структура. И без да се изморявам, ще повтарям,
как така ще поддържаме европейска военна структура и ще плащаме и за натовска структура. 2,5% до 5% за едната и 3% за другата. Откъде тези пари? Защо никой не задава въпроса на Европейската комисия, защо това нещо се прави и откъде парите? Те ще ви отговорят да, заеми, и после собствеността от заемите минава в ръцете на BlackRock. Сега, ако се започне ново въоръжаване, то ще доведе неминуемо до конфликт и Трета световна война. Това трябва да се спре веднага, не само в Германия от германците, но и от нас, европейците, в Европа. Питам, къде са нашите лидери в момента. За сега спирам до тук, тъй като представлявам политическа партия Пряка демокрация. Няма да върша само работата на журналистите да ви уведомявам, а ще ви кажа каква е политиката на партията ни, за да мислите за кого ще гласувате на следващите избори. Първо, ние смятаме, че България трябва да спазва пълен неутралитет. Това означава, че когато две държави се борят една срещу друга, водят военни действия, ние можем да търгуваме и с двете и не заемаме страната на едните или другите. Но в режим на пряка демокрация това нещо би могло да бъде променено, ако е залегнало в Конституцията с съвсем бързи действия на народа, за да изяви волята си, ако иска нещо различно от пълния неутралитет, който смятаме, че трябва да залегне в Конституцията. Европейската комисия трябва да се премахне. Европа трябва да се управлява от лидерите на държавите с пълен консенсус и да имаме проекти, в които държавите да искат да участват по собствено желание и да ползват обща валута отново по собствено желание, ако решат, или да ползват и двете. Говориме за Европа като континент, а не за Европейски съюз или Шенгенска зона или нещо от този сорт. Говориме за една цялостна обединена Европа, която включва Швейцария, Англия, Сърбия, Черна гора, Македония, Молдова, Норвегия и Исландия. В добри съседски и търговски отношения с Русия, защото Русия няма как да бъде разпарчетосана или преместена от Европа. Просто няма такъв начин. Това означава, че трябва да намериме правилния път да работиме с тях и да сме в добри съседски отношения. Сега всеки ще каже, дадено има възможности да се стигне до военни конфликти, затова ние в нашата платформа сме развили стратегия за военното министерство и го наричаме военно, защото това са думите, когато имаме действия от военни, те дали се наричат специална операция, прокси война, те са си война. Нарочно са прекръстили Министерството на отбраната, за да не изглежда по-нападателно и по този начин, отбранявайки се, можеш да нападаш който искаш. Ние искаме да върнем значението на думите и смисълът им и затова смятаме, че Министерството трябва да се казва Министерство на войната. Каква е стратегията ни? Офицери, които да са на високи заплати, които да са завършили военното училище, което е за момента един доста голям проблем в България и трябва да се мисли какво става в това военно училище и кой го управлява. Но това пак е тема на друг разговор. Тези офицери ще бъдат разпределени по принципа, по който бяха преди разпределени кварталните полицаи. В тези нови локации ще се държи и оръжие, и тези офицери ще познават всички живеещи в района и ще организират първо двумесечно обучение на тези, които навършат 20 годишна възраст, а след това поддръжката им от 2 седмици, спадащо до 1 до 50 годишната им възраст. Естествено, възрастовата граница може да бъде регулирана през механизмите на пряката демокрация. Ние предлагаме, а вие хората трябва да решите как, колко и до каква степен. Тези офицери, знаейки своите войници, които са под тяхна организация, ги тренират за работа с оръжие,
за работа с всичко, което е необходимо за биологична, защитна дейност, за химическа, при по-сериозни условия, къде да се скрият българите в бункери и убежища. На сайта на партията има списък с 250 убежища, стари строени по времето на комунизма. Повечето от тях не са поддържат и не работят, но това не значи, че не трябва да си свалите предварително списъка на вашия компютър, за да може, ако нещо стане и няма интернет, да можете поне да видите кое е близкото убежище до вас, за да се отправите на там, където вероятно ще има и хора, и все пак, колкото и неподдържано, то е направено за такъв вид проблеми. Във всеки дом ще има лично оръжие с неограничен брой от муниции, като автоматично оръжие и противотанкови и противосамолетни ракети ще има в окръжията, които се управляват от така наречените квартални офицери. Всеки от миналите през курсовете ще има в къщата си, освен химически и биологичен комплект за защита, също така и необходими неща за първа помощ при гражданска помощ. Било то военни действия, било то за катаклизми или природни бедствия. Паралелно с това ще има система с локи-токита, която няма да е базирана на телефони и на интернет, за да може да се комуникира в цяла България през тази система. Не случайно тези начини на комуникация не се развиват като кръжоци, не се развиват като хобита и на всичкото отгоре тези, които ги практикуват, са ограничени. Тоест, ние смятаме да имаме тази паралелна система, освен паралелния интернет, за който сме говорили много пъти, който да е вътрешен интернет. Тоест, ако спре световния интернет, да имаме вътрешен в България интранет, който да може да позволява комуникациите в държавата при положение, че от някъде ни дръпнат шалтър. Най-силната част е един силно въоръжен народ. Тогава и политиците няма да си позволяват много, защото ще се спазва частната собственост, а хората, ако някой политик прекали и не работи системата на пряката демокрация, ще може да вземат нещата в собствени ръце. Както между другото е в Америка. Даже в много от щатите имаш право да си носиш оръжието съвсем открито на кръста или на пикапа отзад на прозореца да си сложиш пушката помпа. Ще развиваме дронната индустрия. Това, което се видя от войната в Украйна и Русия, която ние наричаме гражданска, е, че не бяха подготвени, че това забави до голяма степен военните действия, че бяха използвани много дронове, които са за цивилна употреба и пренаправени за военна. Много бързо се разбраха слабостите и проблемите. Почнаха да се създават муниции за дронове, системи за управление на кабел, а не с сигнал, който да се блокира. Но всичко това предстои за в бъдеще и то трябва да бъде правено не от комерциални играчки, а от дронове с специална цел военна. Но не само. Тази индустрия, която искаме да развиваме дронна, тя ще се занимава и с следенето на границите, и с гасенето на пожари, и в селското стопанство с наторяването и доставките. Така че ние смятаме, че това трябва да се развива и то да сме водещи, а не 2-3 страни, в случая Америка и Израел, и сега Русия и Украйна с всичките новости. Не забравяйте, че все пак тези на Украйна са тествани във война, а другите не са. Отделно от това, ракетната ни индустрия трябва да бъде на много високо ниво, за да можем да се предпазваме от всякакви заплахи от всички страни, както и смятам, че трябва да се снабдиме с ракетите от ново поколение, като С-500,
за да може да се предпазваме, и то не сме голяма държава, напълно 100% да покриеме територията. И въпреки всичко, това нещо се прави с идеята да сме достатъчно подготвени, за да не смее никой да ни нападне. Тук не включвам и българския гений, който вероятно ще измисли нов вид оръжия, които да можем с тях да се оправяме по-брутално, когато се налага. В платформата също така има една точка, която много смешно се заимства от ИТН. Става дума за нови технологии за почистване на космическите боклуци. В момента с безпрецедентното изстрелване на всякакви спътници, цялата атмосфера, над атмосферата, космоса е залян с всякакви боклуци. Ако ние намериме начин как да прибираме ефтино и бързо тези боклуци, в един момент всички държави ще трябва да плащат за това нещо, за да ги прибираме, но то също така става едно оръжие, което просто може да ходи и да прибира, или да закача мотори на спътници, които да ги запраща в атмосферата и да изгарят. Ще спра до тук, защото има и други изненади, които няма как да кажем, тъй като очевидно много ни копират, не само в България. И все пак това са стратегически тайни, които подготвяме за пълната защита на българската територия. И това накратко е нашето виждане, какво трябва да се случи. На 7 юни от 20 часа ще имаме подкаст за пряката демокрация в 6 от каналите, които партията има. Съветвам ви да задавате въпроси и предварително, и по време на живите предавания. Повтарям, на 7 юни от 8 часа, като на 5 юли, пак от 8 часа, ще има подкаст на темата дигитализация, изкуствен интелект и дигитална икономика. Моля да задавате въпросите си, за да можем да отговаряме на тях на живо. Предаванията са в рамките на 2 часа, след което се качват в интернет, но е хубаво да чуем вашите въпроси на живо, а не после да ги гледате и да не сте си задали въпросите. Това е за сега. Благодаря ви.